Стремежът към изява е кодиран в човешката природа. Изследователите го откриват още в зората на цивилизацията. През различните епохи тази тенденция еволюира и достига префинени форми. Такива, които изискват сценарии, режисура и задължително публика, за да има смисъл от самата изява. Мистериите са представлявали интерес винаги. Така е било в древността и е останало непроменено до наши дни. Някога обредите са били закрити за непосветените. Привличали са вниманието на всеки, който е искал да се докосне до сакралното знание, скрито зад тези мистерии. Професор Ваня Лозанова разгадава прототеатралността и открива кой я направлява. Автор и основател на всички мистериални култове, като че ли винаги се определя мистичната фигура на Орфей. Един митологичен образ, който също крие много загадки. Повечето от мистериалните култове, каквито са, да кажем, култа на елезинските мистерии, култа към кабирите, самотракийските мистерии, култа към богинята Майка Рея и така нататък, се смята, че са основани от Орфей и затова още Аристофан в своите комедии споменава само, че много сериозно, като една от най-интересните в това отношение е неговата комедия «Жабите», която до голяма степен отразява и тъкмо тези мистериални култове и вярата в отвъдния живот. Представата за отвъдното и за пътя към отвъдното. Когато в днешно време говорим за обреди и ритуали, разбираме нещо капсулирано, разграничено от ежедневното. Някога хората са живели в друга реалност. В общуването с околния свят, което е включвало и контакт с божественото, професор Дамян Поп-Христов долавя различната настройка, характерна за едни отдавна отминали времена. При тях не е имало проблем за това, че някои хора, които днеска бихме нарекли контактьори, имат контакт с другата реалност, че свалят някаква информация, че боговете са се движили сред тях. Въобще цялата тази свръхестествена от наша гледна точка реалност е възприемали нормално. И темата за духовността не е била нещо специфична друга сфера от тяхния живот, която те трябва да изучават по различен начин, за разлика от днешно време. Но едно време хората са разбирали, че те са част от една добре организирана система. Те не са някакви свободни атоми и въпросът да се хармонизират с тази реалност е бил много съществен, жизненно важен за тях. Те е трябвало да знаят не само как върват циклите природните, защото от това им зависи препитанието, от това им зависи реколтата и така нататък, и е трябвало да имат тези познания, а са усещали, че този свят, който им е изглеждал доста странен, е добре организиран и в него те трябва да се впишат хармонично. Така се ражда идеята и за ритуала, в който всъщност трябва по някакъв начин да отдадеш дължимото на божествата или на силите на природата или на космоса, които те са усещали, чувствали са тяхното влияние върху себе си и е трябвало по някакъв начин да засвидетелстват своето добро отношение към това. Много от специалистите смятат, че орфическите мистерии всъщност са една голяма типова група с различни проявления. Такива са, например, елевзинските мистерии. Други предполагат, че е имало конкретно орфически изяви. Сведения за това получаваме от античните автори. Особено интересно е описанието на един сравнително късен автор, първи век след Христа, Конон, който ни разказва за начина, по който Орфей проповядвал своето сакрално знание.
Той, разбира се, предпочитал да събира само мъже в специално изградени за целта сгради и там мъжете влизали, като оставили оръжията си пред вратата. Жените разгневени, че той ги пренебрегва и че предпочита само мъжете, откраднали оръжията на мъжете, издебнали ги, когато излизали и, разбира се, убили по много жесток начин Орфей, като го разкъсали на части и разхвърлили частите му из цялата планина. Само главата му станала жива и все още пееща и заедно с лирата пътувала по река Хебрус, преминала към морето и стигнала чак до остров Лесбос, където я намерили и където я сложили в един процеп в земята. Оттам тя издавала прорицания и според един много интересен автор, Филострат, много известни дори царе и политици отивали там, за да получат своите прорицания за онова, което съдбата им крие. Разказва се, че главата на Орфей раздавала пророчески съвети до един момент. Аполон се засегнал, защото се отвличало вниманието от него и смъмрил останалото от тракийския жрец. Орфей престанал да пророкува, но в последствие му издигнали светилище, където първоначално бил почитан като герой, а по-късно и като бог. Така ние си създаваме веднага една представа за едно мистериално аристократично общество, което е съставено изключително от мъже, където се проповядва тайното знание. Какво е тайнството на това знание? Разбира се, това знание е свързано с мистерията на живота отвъд. Това е една критична точка в живота на всяко общество, смъртта и подготовката за прехода през нея и преминаването в един свят, който според Орфей очевидно носи някаква перспектива. Тази перспектива е да преминеш в отвъдното, да получиш още повече знания за онова, което боговете крият и да се върнеш отново към живота. Хората са се опитвали да се ориентират между живота и смъртта. Търсили са смисъла на това, което виждат и на непознатото отвъд пределите на доловимото. Това неизбежно влизало на сюжетно ниво в обредните им практики. От първия момент те са се занимавали с това какво представлява смъртта, какво се случва след смъртта на физическото тяло. Така се ражда най-първичната представа за духовния свят, че има някаква друга субстанция, която е основна, двигателна, съзидателна, поддържаща живота, която в един момент се отделя. И естествено започват да се занимават с това, кое го причинява, какво се случва след това, как те могат да го избегнат, ако това изобщо е възможно. После са разбрали, че няма как това да се случи. И се появяват вече всичките тези сложни митологични системи за задгробния свят, за подземята, надземята, къде са боговете, какво се случва в подземното царство. Всичкото това ги води до това, че трябва да се извършат някакви ритуални действия, които да ги свързват с едното и другото. За хората е било изключително важно да се ориентират какво представлява смъртта. На следващ етап ги е занимавал въпроса дали тя е преодолима. Траките са търсили мястото си в ежедневието, за да се включат в вселенската хармония. Това усещане, че човекът в неговата същност е безсмъртен, т.е. душата му да я наречем е безсмъртна, е в основата на това, което гърците са забелязали, че траките са били изключително от тяхна гледна точка безразсъдно смели в боя, защото не са страхували от смъртта. И са влизали в боя с радост, са умирали с радост и са коментирали доста така с ирония и негативно, че при траките, когато се ражда човек, те плачат, пък когато умира, се радват. Не са можели в началото да възприемат тази гледна точка, която траките изконно са притежавали за цикличността на живота и за това по какъв начин
човек се вмества в космическата реалност. Впоследствие го заимстват и започват от тракийските ритуали на посвещение да ги превръщат в техните мистериални култове, като познатите елевсински мистерии. Всъщност елевсинските мистерии са създадени от Трака Евмолп. Мистериите в Самотраки, които предшестват това изцяло базирани на орфическите вярвания, стават основата на това, което вече познаваме като гръцки мистерии. В мистериите се разигравали митологичните сюжети на мнимата смърт, на пътуването отвъд, на получаването на сакралното знание и на подготовката за връщането към живота. Тези мистериални тайнства имат конкретна рефлексия в театралното изкуство. Самите мистерии предполагат драматургия. Предполагат сценарии, по който се извършват всичките тайнства, прехода на новопосвещаваните през всичките тези изпитания, получаването на това съкровено знание и, разбира се, пък след това и една драматургия, свързана с преживяванията, които би трябвало да понесат всички посветени. Така че драматургията стои в основата на тези представи, на целият този перформанс, в който очевидно жреците са играли изключително важна роля. Освен това, разбира се, определено е имало и някаква сценография, някакви правила, по които са се осъществявали тези перформанси. Усещането за времето някога е било съвсем различно от нашето. Тогава е била важна цикличността. Хората търсили повторяемостта в събитията. Не случайно до ден днешен, например, съществува тази теория сред в Африка, особено силно изразена идеята за, както те го наричат, Саса и Замани, миналото и бъдещето, които се събират в една точка. И сегашното е само някакъв момент от движението на бъдещето към миналото. Тоест идеята за цикличната повторяемост. И тогава в тяхното съзнание се е появило желанието да извършват неща, които според тях на времето боговете са направили и те трябва да ги повтарят периодично, но по определен начин, било с жертвоприношение, било по някакъв друг начин да засвидетелстват тяхната непрекъснатост и повторяемост, за да може живота им да върви в синхрон и хармонично с цикличността на света, който те са усещали. Така се раждат първите ритуали, които от днешна гледна точка приличат на театър. За тях не са били точно театър, а са били необходимия начин да изразят тяхната координираност с световните или космическите процеси и съответно това е налагало да се извършват определени действия, които не са от действия от ежедневието. В днешно време бихме ги нарекли театър. Подготовката за обреда е изключително важна. Човек трябва да стигне до душевна и физическа готовност за това, което му предстои. Има един дълъг период на подготовка, в което съзнанието на човека трябва да бъде подготвено за това, което ще му се случи. Те минават през период на отказване от такава храна, от такава храна, от доста лишения, за да може тялото да бъде готово за това, което ще преживее. Това, което ще преживее, е връщането обратно, както са го наричали, в утробата, преминаването през родилния канал, където с него, с помощта на жреците, той ще осъществи някаква трансформация, ще усети този изначален момент и ще се върне обратно през родилния канал, вече възроден. Известна представа за подготовката на античните представления добиваме от някои фрески, запазени от онова време. Такива са открити в вилата на мистериите в Помпей. Макар и сравнително късни,
тези фрески наистина показват много изразително динамиката на подготовката на бъдещият иницииран кандидат, ролята на текстовете, които е трябвало да бъдат прочитани от него. Очевидно това са някакви разкази, които до голяма степен са играели ролята на средновековните рубрики. През средновековието не е имало някакви точни сценарии за театралните представления, имало е само указания как това да се случва. Сигурно и при тези мистерии също сме имали някакви такива текстове, които евентуално са били четени само от малцина, защото малцина са били и тези, които са можели да четат и са се учили да четат. И те са били тези, които фактически са осъществявали и подготовката на непосветените за преминаването през всичките тия изпитания, наречени посвещение. Идеята за божествеността на човека постепенно се избистря в представите на траките. Впоследствие тя добива доктринални очертания. Паралелно се развива и в митологичната система на другите култури. Орфей казва, че човекът е божествено създание и в него божествената искра е арестувана в калъфа на тялото. Тя трябва да бъде освободена оттам чрез поредица от ритуали на пречистване. Понеже заговорих за Орфей, веднага искам да кажа нещо, което на времето, когато следвах сравнително религиознание в Нью-Йоркския университет, нашия преподавател веднъж ни каза, че най-уникалната система езотерична в света е орфическата. По-интересното беше в какво се изразява тя. В това, че въпросто пречистване на тялото и пътя към освобождаването на божествената искра от кълъфа на тялото се извършва не чрез проливане на кръв и жертвоприношение на животни, а се извършва чрез музика. Защото музиката и то конкретно ритъма 7-8, който ние си познаваме като нашата ръченица, две кратки, едно по-дълго време, е нещото, което в орфическа традиция се казва, че това е музиката на надземните сфери. Това е и ритъма на човешкото сърце. То работи с две кратки, едно по-дълга пулсация. И очевидно Орфей е бил достатъчно бляскаво посветен, за да направи тази връзка, че сърдечната чакра има същата пулсация като над небесните сфери и връзката на едното с другото се осъществява чрез музиката. В орфическата религия проливането на кръв се е смятало за светотатство. Приемало се, че именно тя е носителят на човешката памет. В известна степен от последните достижения на науката и на медицината се доказва, че желязото, което е съставна част на кръвта, действително съхранява паметта. Смятало се за кощунствено и светотатствено тя да се пролива, затова не се убива, за човешки жертвоприношения въобще това е изключено, не бива да се убиват и животните по същата тази причина. Предполага се, че тайнствата не са разигравани на произволни места. За тях са търсени характерни декори, както и атрибути, допълващи усещането за нещо разтърсващо и недостъпно за масите. Климент Александрийски е един от ранните християнски отци, който преди да възприеме християнството е бил посветен в елевзинските мистерии, открехва завесата на тия тайнства и споменава, освен всичко останало, за някакви специфични играчки, които са били използвани по време на мистериите и те са имали особено символично значение за посвещаваните. Такмо там посветените са разкривали скритото значение на всичките тези предмети, като да кажем ябълките на хесперидите или пък един музикален инструмент, който тогава се е наричал ромб,
или ромбус, парче вълна и всякакви такива зарче, и всякакви такива странни предмети, които обаче са били нещо като допълнителна идентификация на цялостния образ на мита. Този мит обикновено се свързва с един зловещ кулинарен ритуал на титаните. Те убиват и изготвят малкия загрей. След това привличат баща му на пиршеството. Привлечен от аромата на тази вкусна гозба, неговият баща Зевс дотичал и участвал в пиршеството на титаните. След като обаче, тъй като е вездесъщ и естествено нищо не може да се скрие от него, той разбрал страшната истина, че е вкусил от плътта на своето дете и тогава наказал титаните, като ги изпепелил със своята мълния. И тъкмо от тази пепел, в която били примесени частиците от титаничното, злото, враждебното към реда на света и божественото дете, символа на светлината, на реда, на космоса, тъкмо от тази пепел бил създаден човекът. И заради това човешкото тяло носи и титаничното, и злото, и едновременно с това носи и доброто, светлото, божественото. То е най-хубава перспектива човекът да излезе от човешкото и да премине към едно по-високо ниво, т.е. към божественото. Идеята, че цялото съзидание започва с някакъв изначален момент на жертвоприношение, се долавя и днес във всички религии. Някога обществото е преминавало от сравнително мирни възлияния към кръвни жертви. Всичките са имали една основна цел – да донесат блага. Те е трябвало да правят периодически жертвоприношения, с които да подхранват този цикъл, този процес, за да може той никога да не спре и те да участват в него. За да достигне божественото, човек трябва да премине през множество ритуали. Те носят пречистване. Този елемент е изключително характерен за орфизма. Идеята за пурификацията, за очистването от земните грехове и само тогава може да се премине и към една по-висша субстанция, каквото е божественото, а най-висшето щастие е тъкмо онова, което до голяма степен се докосва и до идеята за нирвана, а именно да се разпръснеш и да се слееш с съвършения свят на боговете. Една много интересна орфическа забрана преминава в следващите епохи. Според това древно учение, човек няма право да се самоосвобождава от тленното си тяло. Тялото е като наказание за това престъпление на титаните. Душата, светлото, божественото е затворена в този затвор и освобождението може да стане само по чудесен път. И разбира се, чрез преминаването през много ритуали и много свещено действия, докато ако сам решиш да се освободиш от телесното, от титаничното, от затвора, това вече е престъпление. И изобщо всички религии по света се отнасят твърде забраняващо, твърде отрицателно към самоубийството, защото казват орфиците, тялото е свещено. То е създадено от двете субстанции, едновременно и титаничното, едновременно и загреевото, божественото. Това е много интересно, че го научаваме от ранните християнски автори, които, опитвайки се да критикуват орфическата религия, до голяма степен без да искат признават, че има доста допирни точки между двете доктрини. И общо известен факт е, че християнството само по себе си е една мистерийна религия, която до голяма степен е абсорбирала наследството на древната орфическа религия.
ритуалите е имало категорична хармония и ред. В тях са участвали отбрани членове на племето. Но неизбежно е имало и такива, които е трябвало да направляват процесите. В тези ритуали водещи са жреците, онези, които са посветени, онези, които знаят повече за устройството на космоса и на силите, които го ръководят. И по този начин те вкарват в съпричастност останалата част от населението, което трябва да се включи в общия този процес. Едно време жрец и цар са били в една личност с идеята, че царят управлява, жрецът наставлява. И съчетанието на наставник и управник в една личност тогава е работило като перфектната комбинация, за да могат хората да осъществяват тази взаимовръзка на това, което е на земята, с това, което е на небето. Или както е казано в първия принцип на Хермес Трисмегист, каквото горе, това и долу. За да може да съществува този взаимен контакт и той да е хармоничен, а не хората да работят срещу силите на съзиданието. Духовният водач на масите има много проявления. Стандартно се възприема като шаман или жрец. Това е една възлова фигура, която направлява енергията на масите. Буквално режисира процесите в ежедневието и при обредните действия. Жрецът можем да го приличим като проторежисьора, дотолкова доколкото той е по-информирания, по-подготвения, по-финно настроения в сетивата си, разбиранията си, отношенията си в това как да контактува с света, с невидимата реалност и има задължението да води другите в него, което е огромна отговорност, но той наистина влиза в ролята да режисира нещо, т.е. какво значи да режисира, да направлява доколкото това му се отдава възприятията на хората, усещанията им, поведението им, за да ги настрои в някаква определена посока. Общо взето, работата и на съвременния режисьор, когато прави някаква постановка, е точно тази. Той има някаква, както го е наричал Станиславски, свръхзадача, т.е. има желанието да проведе някаква мисъл или емоционално усещане, за което трябва да хармонизира всички останали, т.е. актьорите, в едно общо цяло, което да доведе това послание до публиката. Това е, разбира се, в най-идеалния вариант и намерение, което всеки режисьор, когато започва да прави нещо, има. Но при жреца той е било свързан с определени ограничения и правила, които жреца не е имал право да напуска, да нарушава, или грубо казано, не е имал право да импровизира. Той е трябвало да следва точно определени неща и те свързани с познанието му, което той има за невидимата реалност. Но действително жреците са тези първи оформящи, формиращи, напътстващи, организиращи възприятията на хората от първия момент. Мистериите предполагат подчертана театралност. Имат сценарии, декори и характерни атрибути. Това до голяма степен се декодира в произхода на театъра. Самия театър произхожда от Дионисовите празници и не случайно ние имаме най-много информация за античния театър от класическа Атина. Там, струва ми се, демокрацията е тази, която до голяма степен стимулира десакрализацията на мистерийния перформанс, на мистерийната обредност и превръщането на тази обредност в един вече доста префинен и доста изчистен театрален акт. Няма рязка граница, която да маркира отделянето на древните мистериални практики от театъра. Вероятно, това е станало някак неусетно с развитието на обществото. Именно потребностите на хората през различните фази на развитие дават началото на едно сравнително чисто изкуство.
театъра се отделя от ритуала тогава, когато вече почва да се сакрализира, когато навлизат темите от ежедневния живот на хората, които трябва да влезат в някаква друга система, която да им обясни, по-точно да им намести в съзнанието къде се намира човека в този космос, защото в началото е било така, усещането за някакво божествено проявление ги е водило до това да смятат, че там, където то се проявява, то е центъра на света. Наричали са го Аксис Мунди. Мястото, където се случва това събитие, става на централното място, около него вече се строят съответно храмовете на централното място, покрай него на висша аристокрация, царете, висша аристокрация и така нататък, вече създава някакъв йерархичен ред. Но Аксис Мундито остава мястото на божественото проявление. В този порядък на мисли те трябва да намерят и мястото на ежедневието си в тази структура и така постепенно се ражда идеята за театрализацията, но винаги присъства някакъв сакрален момент в нея, поне в началото, преди вече при гърците да стане едно разграничаване на едното от другото. Ритуалът им е давал усещането за това, че те са част от цялата хармонична система на съзиданието, а не са изхвърлени някъде в небитието или в свободно пространство, където те съществуват неориентиран. Хипотетичното безсмъртие създава у траките усещането, че участват в един вечен цикъл. Загубата на материалното тяло е само преходен миг. Божествената орфическа искра съществува и в другите реалности. Тогава естествено се поставя въпроса, добре, как се извършва това, какво се случва? И първите ритуали са били насочени към това човек да съпреживее смъртта в съзнателния си живот, за да разбере или да почувства, да усети преходността на материалното, на човешкото тяло и вечността, в която участва душата при различните прераждания. Обществото в Древна Атина не се забавлява с театрални постановки по всяко време. Това се случва само по празнични поводи. Много от сюжетите, много от елементите на тази театралност са свързани и са понятни за тази публика само благодарение на този празничен контекст. Затова и ние някак си не разбираме много от намеците и от асоциациите, които ни предлагат древногръцките автори, и особено много ни затруднява възприемането на поведението на хора, който на практика има изключително голямо значение, особено в най-ранната епоха на театралното представление, защото той изразява мнението на общността, мнението на полисните граждани. По-късно, разбира се, вече особено при Еврипид, все повече театърът започва да добива оня вид, който за нас е по-модерен, и може би заради това на съвременната сцена Еврипид е много обичан и много поставян. Тракийската мистериалност е възприемана противоречиво от гърците в първите години. Двете култури са различни, но не и изключващи се. Пристигналите от други земи гърци обаче идват с усещането за някакво превъзходство. Когато пристигат гърците от Северна Африка в Европа, те заварват вече една доста солидно развита мистериална тракийска култура. Това, че са наричали траките диваци, варвари и така нататък, е обяснимо, защото влизат в директен конфликт с тях. И трябва да отвоюват някаква територия за себе си, което са направили. То е популярна история как Перикъл поканва тракийския цар Терес на гости, за да му демонстрира бляскавостта на неговата Атина, с която очевидно много се е гордел.
И тракийският цар му казва, че твоята Атина е един бардак. И му обяснява защо. И му казва, че ако това наистина трябва да бъде най-бляскавия град, за Атина говорим, трябва да направи първо, второ, трето и така нататък. Естествено, Перикъл не е бил много щастлив от един такъв коментар. И когато тракийският цар си тръгва, той вика тук идит и му казва, че от този момент нататък спира да пише каквото и да било хвалебствено за траките и трябва да унищожи всичко това, което е написано в тяхна полза. Хубавото в дадения случай е, че тук идит също е от тракийски происход и е запазил част от тези писания с доброто отношение към траките, но от този момент нататък започва една целенасочена кампания, или как да го нарека, за очерняне на траките и за представянето им като някакъв безписвен див народ, а пък гърците за някакви много извисени висши хора. В този смисъл, онова, което гърците успяват в началния период да заимстват от траките, е точно съкралността и точно тази висша духовност и способност за общуване с другата реалност, която те използват, префасонират и след това си тръгват по своя път и постепенно довеждат нещата до тяхната профанизация. Атинската демокрация десакрализира таинствата. Превръща ги в театър. Впоследствие това става едно мощно оръжие за манипулиране на масите и за формиране на общественото мнение. Перикъл се опитва дори да въведе заплащане на полисните граждани за това, че ходят на театър, защото по този начин там се оформя общественото мнение. Там полисните граждани разбират кое е хубаво, кое е лошо. Там се налага ценностната система на полисната идеология и по този начин се обработва общественото мнение, защото същите тези полисни граждани на другия ден ще отидат и ще гласуват в Народното събрание и ще гласуват така, както им повеляват тези морални и естетически ценности, които театърът е наложил на тези представления. Това е един много добър начин на манипулиране на общественото мнение и на насочването му в правилната посока, защото как човек да разбере кое е правилно и кое не е правилно, кое е лошо, кое не е лошо. Гърците заимстват тракийските мистериални обреди. Превръщат ги в свои и правят така, че споменът за прототипа да остане само в тесен кръг запознати с древните практики. В днешно време са по-популярни елевсинските мистерии, отколкото да говорим какви са били тракийските мистерии. Това по-нататък вече се развива с така, историята на гръцкия театър, в която ключова фигура има Есхил. С създаването на хора и протагониста и така нататък, тези неща са известни от историята на театъра. Това, което може би не е известно, е, че Есхил е бил осъден на смърт. Искали са да го убиват с камъни за това, че в някои от произведенци и по-специално в трилогията му Орестията, той издава сакрални елементи от елевсинските мистерии. И наистина е бил осъден на смърт и това, което го е спасило, е само това, че баща му е бил главният жрец на елевсинските мистерии. Благодарение на това Есхил е изпратен на изгнание, а не е убит. В ранната форма на древногръцкия театър сакралността все още не е опорочена. Продължава така до един момент, в който античните автори долавят свободата да дръпнат завесата и да разкрият какво става някъде в свещения мрак. Има обособен хор, който изразява божественото мнение, мъдрост и отношение, но очевидно там са загатнати неща, които не са били за всеобща употреба или не е трябвало да бъдат издавани на непосветените. Но гръцкият театър започва да ги разпространява с масовостта си след това. Вече с развитието на гръцката драма и трагедията, най-вече при Софокъл и вече Еврипид, с премахването на хора,
внася ежедневния живот, който до голяма степен е отделен от чисто сакралната функция, която е имал преди това трагедията гръцката с присъствието на хора. Атинското общество е било приобщено към орфическите мистерии, макар и в различна форма. Пример за това изследователите откриват в трагедията на Софокъл Терей. Там почти директно се разиграва разкъсването на Загрей от титаните. Терей, един тракийски цар, злощастен, който, разбира се, съвсем по-варварски изнасилва сестрата на своята съпруга, отрязва и езика и я затваря в една пещера, като близо година я държи там, като своя наложница, като на собствената си съпруга казва, че тя е починала и поради тази причина няма шанс да се срещнат двете. Когато обаче жена му разкрива страшната истина, тя извършва точно онова, което титаните извършват с детето Загрей. Тя убива собствения си син от Терей, това е наследникът на царската власт, сготвя го абсолютно по същата рецепта, по която титаните действат с божественото дете на Зевс и го поднася на баща му, както казва Овидий, чийто разказ е най-драматичен и вероятно е използвал някакви оригинални драматургични източници по стар тракийски обичай, поради което никой друг не можел да яде с царя, сам той трябвало да изяде своята, така да се каже, безсъвестна гощавка. Когато разбира Терей какво се е случило, той подгонва двете жени и, за да не продължава безкрайния низ от трагични събития, Зев се смилява и ги превръща всичките в птици. От един момент развитието на театъра тръгва в друга посока. Старите ограничения са свалени. Десакрализирането дава нови теми и отваря паралелни пространства. Тръгва в посока на това да се изразява съществените проблеми, които вълнуват хората, вече да не бъдат толкова директно и пряко обвързани с божественото присъствие в структурата на театралното произведение, а да бъдат някакси решавани с силата и възможностите на хората. Тоест настава едно малко избутване от днешна гледна точка, което бихме нарекли духовността, малко минава на заден план, за да може да се извеждат проблемите на хората на едно по-високо ниво, ушким като общо валидни или засягащи голяма част от проблемите и живота на хората, без директната божествена намеса вътре. Къде са се разигравали тракийските мистерии? Специалистите от различни области имат известни разминавания в топосите. Това е много интересна тема за сакралните пространства, защото археолозите са свикнали да ни убеждават, че са намерили светилище, че са намерили храм и тъкмо там са се случвали тези свещенодействия, само когато има каменен градеж. Това за тракийската цивилизация обаче в никакъв случай не може да се говори, че е било. А и не само за тракийската цивилизация, самите гърци също са освоявали и друг тип свещени пространства. Ние имаме сведения, например, от Теопомп, който разказва за тракийския цар Котис I, една много интересна фигура, която изчезва от историческата сцена точно тогава, когато се появява Филип, бащата на Александър. Та този Котис, разказва Теопомп, в своята история, имал навика да броди из своята територия и където видел горичка с хубава изворна вода, там той устройвал своите пиршества. Изграждал зала за пиршества, разбира се, тя се нарича Андреон, което означава, че е зала само за мъже, съвсем като Орфеевата история, която ни разказва Конон.
И там се отдавали на пиянство и разврат. Разбира се, ние сме наясно, че тук става въпрос за една интерпретация политическа, която иска да покаже в лоша светлина тази изключително важна политическа фигура. Но за нас е важно как са се създавали тия свещени пространства, как те са се освоявали и какво всъщност прави едно пространство свещено. Свещено става пространството, когато е осмислено като такова, когато е пожелано да бъде осмислено като такова и когато в него се осъществяват съответните ритуални действия. И имаме един много хубав пасаж на Софокъл в неговата трагедия Едип от Колон, в която той казва, че веднага се разпознава едно място, че е свещено, по това, че има зелени растения, по това, че хвърчат пеперуди, по това, че жужат пчели. Не винаги актьорите са имали необходимост от публика. Нито пък сцената е била оформена там, където всеки може да надникне. Първоначално идеята е била да се разгърне в страни от профанните погледи. В началото ритуала се е извършвал за така подбрани хора, т.е. подбрани хора в смисъл, че човекът, за да премине през някакъв ритуал за съпреживяването на смъртта, човекът е трябвало доста време да бъде подготвен. Той не може, грубо казано, от улицата да влезе да участва в някакъв ритуал. Впоследствие обаче се оказва, че за да може да функционира обществото в някакъв по-организиран начин, този ритуал трябва да бъде доведен до по-голям брой хора. И тогава ролята на жреците или това, което споменахме вече за тяхната режисьорска функция, в това определени аспекти, не всичко, да бъде по някакъв начин доведено до по-голям брой хора и тогава вече се появява и публиката, която трябва да консумира определени аспекти от ритуала, за да стане съпричастна и да се въздейства и на тях и те да бъдат приобщени към идеята на онова, за което ритуала се извършва. И тогава вече актьорите всъщност, ако трябва така да ги категоризираме, са жреците, които са водещите в този аспект. Другото са публиката, която трябва да възприеме по някакъв по-достъпен начин сакралните свещените послания. Представлението е маскарад. Независимо за кой период в развитието на театралното изкуство става въпрос. Маската и костюма са изключително важни. Те създават известна анонимност, която разкрепостява. Когато актьорът постави маската и костюма, той до голяма степен загубва своята самоличност и се идентифицира с образа, който представя. Това много хубаво ни го е обяснил Еврипид в своята трагедия Ваканки, където Пентей, преобличайки се в дрехите на Ваканка, за да наблюдава тайно мистериите, които почитателките на Дионис, начало с майка му и нейните сестри, осъществяват, той е обхванат от вакическа лудост, т.е. така нареченото влизане на Бога в адоранта и в тази си лудост вече той влиза и в очите на почитащите Бога Дионис. И така бива и разкрит от ваханките, че наблюдава тайно тяхните мистерии, без да има достъп до тях. Маскираният е анонимен и освободен от делничната си същност. Другото лице създава усещането за издигане над профанното и доближаване до тези, които контролират просто смъртните. Теорията на маската е доста интересна. Първоначално маската се е слагала, за да скрие персоната, т.е. индивида, да го обобщи в нещо по-голямо от отделната личност, за да се внушат някакви по-висши, по-общи, по-обобщени представи.
И в този смисъл маската скрива индивидуалността, изразява по-висшия идеал, обобщен. Впоследствие вече са трагическата маска и комичната маска, където пък навлизат разни изкривени персонажи. Говоря за комичната маска, която почва да дава територия и място за изява на нещо негативно, уродливо, криво и така нататък, вече става друго. Но идеята на маската в началото е индивида трябва да бъде скрит. Тоест индивидуалното не ги интересува, интересува ги обобщеното, по-същественото, по-мащабното, имащо по-общо звучение, отколкото да се занимават с конкретния индивид. Изключително важно е само посветените да носят знанието за мистериалната образност. Самата идея за десакрализиране е кощунствена. Потенциалните предатели са застрашени от отлъчване. Поне в началото е било точно така. Много е вероятно древните да са били толкова мъдри, че да са се опитвали да предпазят от профаниране знанието. Човекът трябва да премине през всичките етапи на посвещение в сакралното знание, за да не го профанира, за да не го изопачи, за да не го обезобрази и да не го принизи. Масово разпространеното схващане е, че траките са безписмен народ. Не всички учени възприемат такава теза. Има предположение, че писмеността им не е достигнала до нас, за да не се десакрализира познанието. Аз лично съм от хората, които са убедени, че траките не са безписмен народ. Сега, каква точно е била тяхната писменост? Дали са тези рунически знаци, за които вече много се говори? Но траките, като хора, които осъществяват много успешно тази връзка горе-долу, означава, че те са имали много силно изострени сетива и познания за това как се развива тази дейност. Те са записвали свещенните неща. Те са били за тях важните, които е било за тях съществено по някакъв начин да бъдат регистрирани. Останалото не ги е интересувало изобщо. Тяхната писменост е онази, която владеят жреците, вижте посветени, които могат с определена знакова система да изразят тези им познания. Другото, което ние днеска нали, наричаме азбуката ни, с която си служим и записваме всяко нещо и какво ли не, при тях тя не е била необходима, тя не е била нужна. Даже те са смятали, че не бива по този начин тя да бъде регистрирана, защото се профанизира. А пък сакралното им познание трябвало да бъде опазено, не профанизирано. Така че като говорим за някаква тракийска писменост, то е онази система от знаци или изобразителна система, с която те са съхранявали само свещеното сакрално познание. За толкова столетия тракийската мистериалност се е размила. Първо са помогнали древногръцките автори. След това еволюцията не е изтърпяла да съществува нещо необяснимо. И все пак някои древни реликти са оцелели. Има, но не в перфектния им вид. Не в нещо, което да кажем, ето това е точно то. Има елементи от него. Първото нещо, което веднага ми хрумва и може би защото много скоро се занимавах с това, беше нестинарството. Нестинарството като сакрален акт е свързано с едно прихващане, както го нарича. Тоест нестинара в един определен момент, доста преди да тръгне по горещите въглени, или по жаравата, той трябва да бъде прихванат, т.е. той преминава в някакво друго състояние духовно, което е като подстъп към момента, в който вече той ще влезе в огъня за пречистването и така нататък. Ето това е един елемент, който може да ни подскаже горе-долу
как са се изпълнявали, по какъв начин са участвали в тези ритуали древните. Така че има някакви елементи, които подсказват за какво става дума. В нашия фолклор обаче, който е изключително богат и древен, мога да се намерят доста, но елементи. Не мога да се сета за нещо, да кажа, ето това от начало до край е. Отделни елементи в българския фолклор и някои реликтни ритуали все още подсказват за тайнствата на траките. Те не описват мистериите си, за да не ги опорочат. Но пък гърците без притеснение ги качват на сцената и ги превръщат в делнични зрелища. Такива, които загатват за сакралното и в същото време го унищожават.